Po princip најкурвари со скесиле Ромни Саманта, но ако се наложи Качел курвари, но ако се наложи Ради Агата ще ви спре банкоматите од златна панега. Ради Агата може да е едина, ама е със сърце отговаря за 100 легендарни сърца. Много мацки съм видял, но при Саманта се връщам. Чурманге, чурманге, румие, Саманта. Екракията и керманге, екмезе душман каите на кен, мопера керен, месино моруферу венго. Томария кровел, те перавен, манвали гърмина ради Агата и на Саманта им върви. Принцип најкурвари со скесиле Ромни Саманта и најбарики златна панега. Но ако се наложи Качел курвари, но ако се наложи Ради Агата ще ви спре банкоматите од златна панега. Ради Агата може да е едина, ама е със сърце отговаря за 100 легендарни сърца. Много мацки съм видял, но при Саманта се връщам. Все им върви. Рикардо Студио Продукшн.